Повече от 2 милиона 163 хиляди лева събра кампанията Българската Коледа за 2013-2014 година. 11-то издание на инициативата премина под мотото «За по-малко деца с увредено зрение и увреден слух». Президентът Росен Плевнелиев отчете резултатите от кампанията в най-старата болница у нас – Александровска. Голяма част от болестите на зрението и слуха се развиват в ранна детска възраст и ако не се установят на време, водят до загуба на тези сетива. Ако обаче се открият рано, голяма част от тях са напълно лечими. Доказват го и тези умели танцори. С част от събраните средства Българската Коледа подпомага лечението на рекорден брой деца – 524, а 30 лечебни заведения получиха апаратура за повече от 1 200 000 лева. Инициативата Българската Коледа има амбицията да подобри здравето на българските деца, като насърчи отговорното дарителство, като работи прозрачно и обществено отговорно. Александровска болница получи 4 нови апарата, които вече се използват активно. Беше дарена апаратура, която помага за диагностиката и лечението на дечица, на очните заболявания при дечица в ранна възраст до 4 годинки. 3-годишната Маги е била само на 2 месеца, когато е установено, че има проблеми с очите. На 19 беше извършена операция и резултата е вече видим. Изправени са очичките на детето, вече се чувства добре и очакваме да ни изпишат. Равносметката сигурно ще обнадежди милионите дарители, които са съпричастни с Българската Коледа. Но има и още нещо. Директорът на Александровска болница, доктор Ангелов, цитира едно оптимистично изследване. Редовното участие в доброволчески и благотворителни кампании удължава живота. Целта на тази годишната кампания е ранна диагностика и активно съвременно лечение на заболяванията на слуха и зрението в университетските и областните болници в страната.